Страхотни дамски пролетни обувки от естествена кожа, подходящи са за офис дамите или майките, които си търсят туалет за баловете на своите деца, защо не сватби, кръщенета, парчета. Тези модели могат да се носят за толкова много събития, дори през ежедневието в работния процес. Аз съм си обула вече в този син цвят. Сега ще стана да ви го покажа. Модела е подобен от миналогодишния, само че с доста така разнообразни цветове и подобрения. Тока е шарен, имате декоративна плочка, която също е в комбинация с цветовете от тока. Модела е в няколко цвята. Този страхотен цвят, който по-рано въртях, и оранжевият и тъмносиният цвят. Няма да съжалявате, наистина са много хубави. Може да ги поръчате в нашия сайт gracia.com. Можете да ни пишете или да ни позвоните, както ви е удобно. Ние сме на ваше разположение.